Здравейте! Днес ще разгледаме нещо наистина интересно. Как да създадем YouTube съдържание от нулата. И когато казвам от нулата, имам предвид и с нулев бюджет. Да, точно така. Без да се харчи и една стотинка, само с помощта на напълно безплатни AI инструменти. И така, въпросът е, може ли наистина да се създаде едно завладяващо YouTube видео с 0 лева? Помислете само, доскоро за такова нещо бяха нужни скъп софтуер, някакви сериозни умения, а днес всичко е достъпно за всеки, стига да има интернет. Хайде да видим как точно става тази магия. Добре, ето го и планът за действие. Първо, ще се захванем с идеята и как AI ни помага с сценария. После, гласът, как да превърнем текста в разказ, отново с AI. Трето, визията, разбира се. Четвърто, как да сглобим всичко това в готов видеоклип. И накрая, пето, но не на последно място, стратегията за успех в YouTube. Звучи добре, нали? Да започваме. И така, първа стъпка. Идеята или по-точно сценарият. Защото, нека си го кажем, всяко страхотно видео се гради върху един солиден сценарий. А днес, оказва се, изкуственият интелект може да бъде наш личен и то безплатен сценарист. Значи, в основата на цялата тази работа стои така нареченият голям езиков модел, или LLM. Това са инструментите, които ще свършат черната работа и ще напишат нашата история. И тук идва най-хубавото. Безплатните версии на неща като ChatGPT или Grok са, напълно достатъчни. Лимити им са толкова щедри, че на практика е почти невъзможно да ги достигнем за нашите цели. Окей, обаче ключът към добрия резултат не е толкова в самия инструмент, колкото в начина, по който му задаваме задачата. Имаме 3 прости стъпки. Първо, задаваме контекст. Казваме му, например, искам история в стила на този и този автор. Второ, определяме структурата. И тук, внимание, идва един много важен трик. Кажете на AI-а да раздели готовия текст на части, да кажем по 3500 до 4500 символа. Запомнете го това, защото след малко ще стане ясно защо е толкова важно. И трето, просто го оставаме да си свърши работата. Ето, вижте един конкретен пример за промпт, взет директно от изходния материал. Напиши история за глас зад кадър в стила на Джак Ландън и така нататък. Виждате ли? Ясно е, задава стил, тема, всичко. Това е просто перфектната рецепта, за да получим една наистина завладяваща история. Супер! Вече имаме текст. Какво следва? Трябва ни глас, който да го прочете. И не, спокойно, не са нужни нито скъп микрофон, нито звукозаписно студио. Ще видим как да създадем един наистина качествен аудиоразказ, познахте, напълно безплатно. Сега, повечето безплатни инструменти за генериране на глас имат един голям проблем. Много строги ограничения за дължината на текста. Обаче, има един, който е различен. Казва се Google AI Studio. И каква е неговата суперсила ли? Може да обработва до 5000 символа наведнъж и то безплатно. Точно за това го накарахме ChatGPT да ни раздели текста на части преди малко. Всичко се връзва, нали? А самият процес е, елементарен. Просто взимаме онези парчета текст, които генерирахме в предишната стъпка, поставяме ги едно по едно, избираме си един от многото наистина естествено звучащи гласове и просто изтегляме готовите аудиофайлове. Буквално е толкова просто. Добре, до тук имаме сценарий и глас. Време е да добавим и визия. И тук идва може би най-голямото улеснение в целия процес. Не са нужни сложни анимации, видеокадри, нищо такова. Необходимо е само едно. Едно единствено, но наистина силно и въздействащо изображение. И тук имаме два основни безплатни варианта. Единият е моделът на Google, който е вграден в същото това AI Studio. Той е добър, но има един недостатък, често прави квадратни картинки, което не е идеално за YouTube. Затова, честно казано, ясният победител тук е Leonardo.ai. Защо? Защото той надежно създава изображения точно във формата, който ни трябва. Хоризонтален 16:9. А и абсолютен майстор на фотореализма. А сега един малък, но брилянтен трик. За да се получи възможно най-доброто изображение, какво правим? Караме същия онзи LLM, който написа сценария, да напише и промпта за картинката. Логично, нали? Все пак той знае историята най-добре от всички и може да създаде едно много по-детално и, така да се каже, кинематографично описание. И така, гласът е готов, картината също. Време е за финалния етап от самото създаване на видеото – монтажът.
Моментът, в който ще съберем всички тези отделни елементи в едно завършено цяло. За монтажа ще използваме една програма, наречена CapCut. И преди някой да е попитал, да, десктоп версията е напълно, ама напълно безплатна. Има абсолютно всичко, което ни е нужно за този процес, без да иска и стотинка за абонаменти или скрити такси. А самия монтаж всъщност се свежда до няколко супер лесни стъпки. Първо, слагаме картинката и аудиофайловете на времевата линия. Второ, добавяме някакви съвсем леки, едва доловими ефекти, просто за да не е напълно статично изображението. След това, внимание, с един единствен клик CapCut сам генерира субтитрите. Невероятно, нали? Остава само да ги прегледаме набързо за грешки и да експортираме. И готово! Сега обаче един съвет, който е абсолютно, ама абсолютно критичен. Винаги проверявайте автоматично генерираните субтитри. AI е невероятен, да, но не е безгрешен. В примера от изходния материал, например, той обърква думата «изгоряла» с «избрала». Представете си, една малка дребна грешка, която обаче променя целия смисъл. Само човешко око може да хване такива неща. И така, видеото е готово. Супер! Обаче, работата съвсем не свършва до тук. Всъщност, това е само половината от битката. Защото сега идва ред на стратегията. Ключът към това, някой изобщо да види това, което сме създали. Запомнете това число – 10. Това е златният съвет, който идва от източника. Какво означава? Не качвайте първото видео веднага, щом е готово. Вместо това, направете си една партида от поне 10 видеа. Защо ли? Отговорът е в една думичка – постоянство. Това е, може би, най-важната валута в цялата екосистема на YouTube. Ето го и обяснението, цитирано почти директно. Алгоритъмът на YouTube просто обича редовността. Когато той види, че от един канал постоянно, по график излиза ново съдържание, той започва да го бута напред. Започва да го показва на много повече хора. Наистина е толкова просто. И най-хубавото е, че изкуственият интелект може да помогне и тук, с стратегията. Същият онзи голям езиков модел, който написа сценария, може да генерира и перфектни заглавия, описания, релевантни тагове, дори интригуващ текст за онази малка картинка, тъмбнейла. На практика той е нашият стратегически партньор в абсолютно целия процес. Така, в крайна сметка, до какъв извод стигаме? Че целият този процес от абсолютно празната страница до готовата стратегия за YouTube може да бъде осъществен с бюджет от 0 лева. И това не е просто някакво спестяване на пари. Това е нещо много по-голямо. Това е, ако щете, демократизация на творчеството. Така че въпросът вече не е как да се създаде съдържание, вече е ясно как. Въпросът е какво искаме да кажем на света. Инструментите са вече тук, те са безплатни, а планът е кристално ясен. Сега единственият въпрос, който остава е, коя е историята, която чака да бъде разказана?